Великолепна късно есенна красота, придружена с приказно слънце. Великолепно. Човек няма какво повече да желае. Според мен. Да, Ботунец, изкуственото езеро, всички сме се къпали тук и риба все още се намира, вонни кокошки и така нататък. Даже и разни пришълци. Но днеска нещо не се виждат. Да, това е за днес. 27 декември 2023 година, Стефанов ден. Бъдете живи и здрави, пазете се!